колко е годинки, мамо? На една. Браво! А колко голяма ще стане Лорето? Голяма, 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 голяма. Я кажи, мамо, къде ти е нослето? Къде е, мамо, нослето на Лора? Нослето, нослето. Браво! А къде ти е пъпчето? Браво! Къде са ти ръчичките, мамо? Ръчичките, къде са на Лорито? Добре. Къде ти е, мамо, дупето? Кажи, къде е дупето на Лорито? Забрави ли ме, мамо? Браво! Къде ти е крачето? Къде е крачето на Лорито, мамо? Браво! А къде ти е ушенцето? Ушето къде е? Браво! Къде е косата, мамо, на Лорито? Косичката къде е? Браво, мамо! Покажи сега и ръчичките. Ой, къде са, мамо, ръчичките на Лорито? Браво, мамо, браво, браво. Браво, кажи, мамо, браво.